О-о-о, дано не се подхлъзна и не ви осъдя за тлъсто обезщетение. Опа! Ау! О, не, пчели! Госпожо, извинете ме, има човек в храната ми. Мисля, че компенсацията е безплатен обяд. Бонжур, аз съм принц от една далечна земя. Банкова информация? Леле, май да съм котка се оказа доста трудно. Йоги, ето те! Трябваш ни в болницата веднага. Затрупана съм, а Бубо изобщо не може да оперира. Съдят ме за злоупотреба. Не, не мога. Вече ви обясних. Аз съм котка. Имам си котешки грижи. Върни се, Йоги. Имаме нужда от теб. Погледни, приготвих кошница за пикник. О, мирише добре. Не, вече съм котка. Никой няма да ме откъсне от семейството ми. Как се казвам? Ти си лилава тениска. Ей, аз още вярвам, че в теб има котешки талант. Да оправим сметките и може да опитаме пак. Свърших парите. Не всеки става за котка. Не, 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 не! Сега ще ви докажа, че съм котка. Отказвам да ви разочаровам. Аз имам една идея. Надуваем замък. Децата нямат пари. И затова надуваемият замък е за възрастни. Ще разпространим флаери с реклама на елегантно облечени хора на изискано соаре. Щом започнат да скачат, парите и ценностите ще излетят от джобовете им, а ние ще сме там, за да ги събираме. Идеален план! Как го измислих? Най-после! Надуваем замък и за мен! Добре дошли в нашия VIP надуваем замък, мусю! Признавам, Йоги, съмнявах се, че има котка в теб, но се иска истинска котешка мисъл за идея като тази! Да, никой не вярваше, че съм котка, а виж ми сега! Мяу, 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 мяу! Еха, аз наистина карам. Не знам от какво се страхува. Не, ако не намачкам тези картофи до края на деня, ще остана без работа. След като скоро разрушихме опасния скейт парк, мога да обявя, че Джелистоун е 13-тият най-безопасен град в окръга. Ура!